Ah, тесте мятали. А, ходих на въгъл и голямо приказване с тишката. Та сега ще правя гумата и стъмниците малко. Още не са стъмнил, да? Така. Тя видно не се е залепила. Я да видим се. Да, добре. Така. Вентил. Снима ли там? Ето е дупката. Вкарваме вентила първо. Нали? Така. Аре, ай. И от мястото, където е вентила, пак от тук почвам да вкарвам гумата. И тук се прави така. Оп! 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 Готово! Сега се иска помпене. Обаче. Къде оставих помпата, бе? Голямата помпа. Добре. Ай, тук имаше една стара помпа. Къде беше, бе? Мали, страшна работа. Нали действа тази старата помпа? Аха. Има въздух. Ти къде отиваш, бе? Бандит. Аз ще ползвам тази да видим нали действа, поне още да знам. Аз говоря така, защото съм захапал камерата. А, така. И работает. И така. Помпи. Абе, другата помпа я забравих вътре, алармата още не съм я изключвал. Не. Мързи да отворя да я взем. Но се помпи и така се на ръка, да поддържа камерата. С приключенията с гумата. Станаха много клипове, защото малко развлякох нещата. Ама няма нужда да ви се обяснявам даже. Иха. Thank you.
Добре. Още тя. Та лампа реагира, има фото, кой реагира на движение. И хубавото е, че гасни през деня. 16 нещо лея струваше. Има и двойна, така 30 и колко. Но ще взема още такива, защото е много добре като да се наслагат из двора такива камери. И се ползва сензора. Ако мръдне нещо, значи виждаш, че светва. Спирам.